Аз не бях, така да сега, централен нападател, бях гард. Но ти знаеш много добре каква е работата на гарда. И ми правеше страшно удоволствие. Най-вече играех този спорт, защото ужасно харесвах да създавам ситуации. Да пусна пас, да знам, че съм подал топката, която ще се вкара. И въобще аз много обичах да спортувам. Така че... И ти кажа, понамаляха тия гардове сега в съвремието, но... Не, аз не се отказвам. Аз винаги си пазя този гард. Защото това ми е моята обица, въпреки че нямам обица сега в момента, но и си имам обици на ухото, житейски. Тити, аз подкрепям твой отбор. Нямам нещо много свято в мене, защото аз съм дошла на лагер. Така съм възприела нашата мисия. Високопланински. Не високопланински, но ние сме в... Така да се каже... База Нови хан. Вместо на Белмекен на Нови хан. Не. Ние сме в мисия. И на мисия човек не взима най-ценните си неща със себе си. Аз имам само един пуловер, който не е особено красив. До края според мен ще захладне. Нали, запазваме си правото Big Brother да вкараш нов. Този пуловер съм го получила на Коледа 83-та година, когато заминах за чужбина. И тогава ми беше вече направено сериозно предложение от моя бивш съпруг да му стана съпруга. И това се случи в Лондон. Тогава той ми купи този пуловер и аз го пазя много, защото с него прекарах и бременността си. И мислех, че никога няма да се разделя с това пуловерче, защото то ме е съпътствало в всичките ми моменти, особено през майчинството, смисъл през бременността. И те са 3 пуловера, които аз пазя от този период в живота си, но този е по-лекичък и затова го нося с мен, иначе много ще ми подува. Така че можеш да го пуснеш и за 20 лева, ако искаш. Въпреки, че той беше купен от доста скъп бутик. Нали знаеш, че Лондон не е особено експерт по Лондон, тук да кажа. Ефтин град. Но айде, аз ще определя една цена от 20 паунда. Това беше ми на устата. Този синхрон. Тити, тъй като аз съм възпитана в спорта, аз съм била и пловкиня в Левски. Играла съм и волейбол, и баскетбол. И мога да ти кажа, че съм се научила на дисциплина най-вече в това, по отношение на това, че съм била спортист. Остават 10 секунди. Освен това, възпитавам всички деца, мои деца в университета и моите лични деца в това да бъдат с такова възпитание. Евгений, ужасно е, когато трябва да се броят секундите в устата на един човек. Аз не ям в момента, аз се изказвам. Шапката много ми отива и затова няма да ти я дам. Но аз знам, че спортистите имат нужда от тази подкрепа. Момчета, дръжте се, ние сме зад вас. Като отбор, нашия отбор, както виждате, ще направи всичко. Аз искам да призова всички мои колеги, музиканти и изпълнители, да се включат в тази кауза и да отделят по някой скъп спомен за каузата на Тити Папазов и за отбора Левски баскетбол.